Здравейте, аз съм Бранимира Николова, учител в средно училище Христо Ботев, град Айтос. И днес искам да ви разкажа за една платформа, която използвам успешно в часовете си по английски език вече трета учебна година, а именно SmartTest. С помощта на платформата SmartTest спестявам страшно много време и ресурси. Няма повече разпечатване на тестове. Всичко е дигитално подредено по класове, години и дати. Резултатите се проверяват автоматично, а анализът е само на един клик разстояние. Веднага виждам как се представят учениците и върху какво трябва да поработим повече. Още по-хубаво е, че учениците имат постоянен достъп до тестовете и резултатите си. Това ги мотивира и ги прави по-отговорни към собственото им учене. Не е за пренебрегване, че се слага край на преписването, защото има такива опции и възможности, с които можеш да зададеш строг контрол и да разбъркаш въпросите и техните отговори, а не и за пренебрегване, че нашият отпечатък върху природата е положителен. За мен SmartTest е една от най-добрите ми инвестиции в образованието. Препоръчвам го с две ръце на всеки учител, който иска да работи по-умно, а не по-трудно.